Защо да пробваме боси обувки? Какви са предимствата и наистина ли могат да подобрят здравето ни? Нека разберем. Укрепване на мускулите и стабилността. Когато ходим боси или с боси обувки, мускулите на краката и глезените се активират много повече. Те работят, за да поддържат баланса и стойката ни. Резултатът? По-здрави крака и по-малък риск от наранявания. Баланс и координация. Босите обувки ни помагат да усещаме по-добре повърхността, по която стъпваме. Това подобрява нашата координация и баланс, особено полезно за спорт, танци или просто ежедневието. По-добра стойка и изправен гръб. С боси обувки тялото естествено заема правилна стойка. Това намалява напрежението в гърба и гръбнака. И да, може наистина да забележите, че се изправяте повече. Циркулация и чувствителност. Контактът с земята стимулира по-добра циркулация в краката. Освен това, усещането за различни повърхности тренира нервната система и подобрява чувствителността. По-добра походка и естествено движение. Босите обувки ни позволяват да използваме краката си така, както природата ги е създала, свободно и естествено. Това води до по-здрава походка и по-малко напрежение в ставите. В крайна сметка, босите обувки не са просто мода, те са стъпка към по-добро здраве. Свързваме се с земята, даваме свобода на краката си и правим нещо наистина добро за себе си. Защо да не опитаме? Нашите крака го заслужават.